До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? Най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите, напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? На те рокли, нека видя кройките, бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала, ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици, на 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите, че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо, аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция, дядо Йосо гледа иде ли вакансия. Секси рокли, костюми от агресия, така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща, свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая, какви
че бяхте моя клас. И че аз бях част от вас. Нека остане само с спомени. Всичко лошо да остане за да бъде. Защото хубавото предстои за вас. Честито завършване, желая един добър път, на добър час всички тези, които са решили да кандидатстват. Желая успех и на останалите също. Дано всеки се намери щастието на живота и да бъде щастлив. Това е най-важното. Всичко друго е на заден план. Бъдете здрави и щастливи. Честито завършване, на добър час да желая. Тишко. Ами да учим ли да се подготвим вече език на мен? Най-хубавия е клас! Пожелаваме успех! И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 3, 4. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Тиха и скромна, Алифея Алиева не говори много, но в погледа й има цял свят. Усмихната, мила и винаги в добро настроение, Афидия Михайлова. Доброто сърце на Валентин Велков те кара да забравиш всичките му грешки и да се усмихнеш. Идва ред. Велизар Витев, красив и атлетичен, но и доста седем час. Училището без Габриела Михайлева би било като междучасие без смях. Възможно, но супер скучно. Идва ред да излезе не просто Димитра Стойкова, а самата душа на 12 бъкла. Винаги усмихната, винаги готина, дори когато и се спеше първия час. Димитрина Дойчева, добра и услужлива, винаги ще ти помогне, освен ако не си е ядосал. Катя Стойкова е мъдрецът на групата. Винаги има правилния съвет и знае как да се върне в правия път. Кристина Тодорова е смесица от сладка разсеяност и неочаквана решителност. Кристина Тодорова е смесица от сладка разсеяност и неочаквана решителност. Добромира Танева. Все закъснява с чаша кафе за час, но пък винаги знае кога има контролно.
Ивана Атанасова, танцорът, който движейки се с ритъма на танца, ни разказва история и събужда емоция, но не като талант. Йорданка Атанасова изслушва и подкрепя всеки в нужда, а усмивката й вдъхновява всички да виждаме доброто около нас. Каймет Рашидова, красива и добра, тя твори чудеса, но не е в класа. Шампионката Мария Стоянова, тя е устремена и чаровна, винаги готова да помогне в труден час. Мириам Дончева обича живота с цялото си сърце, да танцува под звездите и да празнува всеки миг, така все едно е последен. Надежда Пенчева, отличичка по успех, закъснява понякога, но го прави с такава грация, че часовникът сам си сверява време с нея. Усмивката е запазена марка, стилът безупречен, а чарът с изобилие. Симеон Добре, тих, спокоен и любопитен. Вода спокойна, ту метежи до ураган. Тони Колева, усмивка, сил и малко сън между тях. Добре, да, добре. Окей, благодаря. Следва малка изненада за класа на 12 Б. Класният ни ръководител Петър Стойков е човек с невероятна добрина и огромно сърце. Той обича целия ни клас и винаги успява да създаде атмосфера, в която се чувстваме спокойни и мотивирани. С добрия си хумор умее да внесе усмивки в ежедневието ни, но същевременно с един строг поглед показва, че изисква сериозност и дисциплина, когато е необходимо. Петър Стойков за нас е не само учител, а и втори баща. В трудни моменти винаги можем да разчитаме на него. Той е готов да ни слуша, да ни подкрепи и да ни даде ценен съвет. Неговата търпеливост и разбиране ни вдъхновяват да бъдем по-добри и да се стремим към успех. Той е страхотен лидер, който ни е показал какво означава отговорност, почтеност и съпричастност. С него сме научили не само уроци по учебната програма, но и важни житейски уроци, които ще помним завинаги. Благодарим ви, господин Стойков, за всичко, което направи за нас. Празничният ден е повод за радост от постигнатото през годините, но същевременно и повод за нови предизвикателства. Директорът на гимназията, госпожа Цветанка Николова, ще отправи своето слово към абитуриентите и ще верите грамотите на отличниците. Заповядайте, госпожа Николова. Скъпи абитуриенти, уважаеми колеги,
родители и гости. Днес е един от тези специални дни, които ние изпращаме випуска 2025 година. И трябва да се сбогуваме с нашите ученици, които вече са пораснали млади хора, с характер, с мечти и с готовност да поемат своя път. Изпращаме випуск 2025 година, поколение, което остави ярък, шумен и незабравим отпечатък в живота на нашето училище. Не мога да не се усмихна, когато си спомням някои от редовните срещи с нашите любими момчета от 12-я клас, които винаги успяваха. Не ви чувам, но сте тихи днес, как ми позволите такива хора, които винаги успяваха да внесат динамика в делника ни. Да, имаше разговори в директорския кабинет, понякога сериозни, понякога забавни, а често и поучителни. Но знайте, че във всяка такава среща е имало загриженост, вяра и желание да ни видим не просто завършили, а израснали хора. Професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов не е само място, където се учи. Това е училище, в което се изграждат личности. Вие доказахте, че зад смеха и младежкия дух се крият умни, способни, амбициозни млади хора, готови да поемат отговорности и да се развиват. А сега стоим тук на прага на раздялата и не се иска да ви задържим още малко. Още един час, още един смях по коридора, още един спор в клас, още един общ празник, но е време. Време е да тръгнете с вяра, със самочувствие, с мечти. И когато живота ви изправи пред труден избор, спомнете си тези стени, тези хора. Спомнете си как сте се справили тук с изпити, с страхове, с несполуки, но и с победи. Носете училището в сърцето си не като сграда, а като усещане, като дом. Пожелавам ви щастие, което не се измерва само в успехи, а в хората, с които ги споделяте. Пожелавам ви да не забравяте кои сте и когато един ден се върнете при нас с усмивка, с спомени, с истории, да си кажем: да, това бяха нашите момичета и момчета от випуск 2025 година. Обичаме ви и на добър час! И сега имам удоволствието да наградя нашите отличници на випуск 2025 година. Дебора Петкова Атанасова, браво, Деби, и ти си нашата гордост. Отлично успех и издигаме авторитета на гимназията. Антуан Иванов Иванов, отличен успех и издигане авторитета на гимназията. Браво! Надежда Пенева Пенчева, отличен успех и издигане авторитета на училището. Кристина Деянова Тодорова, отличен успех и издигане авторитета на гимназията. Катя Стойкова Стойкова, отличен успех и издигане престижа на гимназията.
Дончева Стойкова. Отличен успех и издигане на авторитета на гимназията. Едно изключително момче, наистина изключително скромно, с много високи постижения. Василен Минков Димитров. Едно много сладко цвете. Цветина Василева Василева. Отличен успех. Кристияна Евгения Лабалева. Отличен успех. Едно момиче, което прави хубава морковена торта, така знаем цялото училище. Марина Кирилова Господинова. Браво, Маринка! Една прекрасна млада дама, Ивелина Христова Иванова. Хайдичка. И едно прекрасно младо момиче, което като дойде беше една мъничка такава, сладичка, с едни хубави блузки, Дима Петрова. А сега да повишим градуса на доброто настроение с театрален етюд, подготвен от театралната трупа Джаниполис, с ръководител Росица Атанасова. Какво да правя? Отставай! Трети! Точно когато най-много закъснявам, точно тогава трябва да се разрушкат. Владимир, ставай! Събудих се! Просто все още не ми се става.
Владимира, в 8 тръгваме към Турция, ти още ми спиш като духа в хотелски коридор. Как можеш да си толкова спокойно в такива моменти? Вчера беше бала, преживяхме, оцеляхме, даже и успяхме да познаваме. Сега имаме 30 минути да се брем нещата и да изчезнем. Аз вече си сгъвам дрехите по местата Мария Конто. След малко ще наредя туалетните си принадлежности по-височина и ще нарисувам маршрута карта да вкуса. Ами ти! Аз съм на духовно ниво, където часовниците не тик-такат, а медитират. Не мога да се спи. Сега... Нещата отваляха! Добре, така. Първо шампуан, душ гел, може би четката. Пасти. Това е готово. Трябва да се обикам. Така, трябва да се прави легото. Всичко е перфектно. Добре. Правилно чисто. Паспорта! Моля те. Тук е стикс. Владя ми твой паспорт! Паспорта е като свобода. Можеш да го задържиш, сам те намери. Владимира, намира ли ти паспорта или аз трябва да го търся? Отваряй, давай, отваряй! Водичка. Да. Бях много жадна. Искаш? Не! Та-да! Владимира, ще те убия, къде ме? Баничка. Всъщност, знаеш ли, ако покажа тази баница с достатъчно самочувствие на границата, Може да мине за паспорта? Да. А ти имаш ли се на представа, че всички граничари в България ще имат нервни кризи от теб? Бойте. Дишай. Благодаря. Не знаеш толкова ми лазиш по него. Благодаря.
Бала. В средата са дрехите, които все още не съм носила. А отдясно са нещата, които не ми трябват, но са ми емоционално ценни. Следите от 8 клас. Искаш ли? Не. Страхотно. Отвъд ще тръгне, а ти ще останеш тук да си философстваш с камериерката. Алекс, приятелю, Турция няма да избяга. Но спомените от вчера, те са завинаги. Ей, Макарена, Макарена, Макарена. Ей, Макарена, Макарена, Макарена. Ей, Макарена, ай! Облечена ли си поне? От кръста нагоре. Да, от кръста надолу. Живей с истерията. Ха-ха, много яко. Обличай си, имам 15 минути. Къде ти зарям? Страхотно заредена съм. Телефона ми... Не. Но нищо. Ще си рисувам спомени на салфетки. Ако изпуснем автобуса, ще се водим в междуградска маршрутка с козички и без климатик! Автентично. Местен колорит. Знаеш ли какво? Това тук. Това тук. Боже, Влади, къде ти е другия човек и защо имаш само един? О, любимият ми! Ще се го местя според настроението. Когато съм щастлива, ще е на левия, пък когато съм ядосана, ще е на десния. Така че... не ме ядосвай. Знаеш ли? Естествено. Как няма? Но... спокойно, аз и на автобуса ще се кача с 10 минути закъснение. Но ще съм първата, която ще си е поискала сандвич от шофьора. Влади? Да? Имаш ли пари? Имам. Вяра. Мале! Колко добри спомени бяха. Знаеш ли? Хайде философия. Отиваме да видим Турция. Преди да си решим да философстваш върху свързано. С теб навсякъде. Даже в маршрутната скучна. Здравейте, мили млади хора! Много сте красиви и прекрасни! Супер рокли! Браво на вас! За тези, които не ме знаят и не сме се виждали и не сме се запознавали, аз съм госпожата по театър и исках да ви пожелая просто няколко думи, защото вие като възпитаници на тази прекрасна гимназия по туризъм със сигурност сте усетили, че може да ви научи на това, че най-малкото да търсите винаги нови хоризонти и това, че маршрутът всъщност остава към вас самите винаги.
И днес завършва една глава от книгата на живота ви, а вие сте авторите на следващата. Може да я напишете с малко грешки, със сигурност. Редакции много, повярвайте ми, понякога с много сълзи или с много смях. И така се случва, но това е живота. Но най-важното, не забравяйте, че сте ученици на гимназията по туризъм и животът е едно дълго и мечтано пътуване. На добър час ви желая, абитуриенти, и на здраве! Той може да не е най-високия, важното е да е най-желаният. Вярваме, че можете. Пожелаваме ви да превърнете трудностите си в победи, а мечтите в реалност. Ученици мирно за внасяне знамето на училището. Ходом! Марш! Скъпи зрелостници, от сърце ви пожелаваме безоблачно бъдеще, успехи, здраве и лично щастие, много човечност, свобода и волност. Директорът пожелава попътен вятър на завършващите с ритуалното поливане на менче с вода. На добър път, зрелостници! Благодаря. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Малки готови са. Така, сега много
Четири, пет, шест, седем, осем, девет.
Я се обърни.